Здравейте хора, аз съм Прадо Кобра първи. Супер демон. Днес си даем брос. И ми се пада от вчера опенинга на 20-те стар дропа. Не стар дропа, демон стор дропа. Демон дропа. Отключих достатъчно за нова абилити, само че бях ангел и не се отключи, тъй че сега се отключва, поне станах демонста днеска. Значи, Conjuring chose. Summon imps when you defeat an enemy, you summon on more per demon teammate. Ясно, като биваме ще призваваме някакви гадинки малки. И да, демон съм вече ми показал. Значи, ако съм видял правилно, имаме 3 безплатни дропа за... Да, ей. Значи, да почнем с Angelic дроповете. От нещо хубаво ще се падне. Да скинам на Едгар. На Анджелите. Добре, приятели. Ей, не е достатъчно бавно за нещо хубаво. Пак е нещо бавно. Скина на Анджел, на Едгар. Няма скина, пак хубав скин. Не казвам нищо, ама пак е хубав скин. Значи, нека отворим Demon Star Drop, Demon дроповете. Най-бързо. Сега тук не се това. Мали. Значи, какво ново имаме? 5 кредита, супер. Още малко и ще отключа Кенджи. Ще имам най-опнатия и аз ще имам най-опнатия герой в играта. Значи, Енджело е рейндж, нали? Дай го. Hashtag winging. Имам всички скинове на Енджело. Oh, I won't buzz, but I will buzz. Скамърски скинове, True Gold и True Silver. Ама, пак, кой би ги взел тя скамърски скинове? Значи, да, Хилър е Макс. Вместо това грозен скин, ще ползвам и този якия скин. Значи. И също, ако не сте видяли първото видео с отварянката на тия, само и този скин ми се пеба много. Demon Ems. Як скин е. Значи. Сега, този скин е епик. 150 джема. Този скин също трябва да е епик. Да, пак 150 джема. И на Angelo мисля, че също беше Epic Skin. Presenting Bayou Breeze by Angelo. Ами, добре. Значи, имаме тук пак Demon Soul. Soul Collector де. И не ми присъща този евент, този мод. И да ви кажа нещо. Ама, не сте го чули от мене. Spirit Wars, Ems. Ама не сте го чули от мене, ясно. Така. Soul Collector. Пак да го видя. Добре, трябва да преценя с кой Честър. Suckers. Значи, нека ги вземем тия 3 стар дропа. Demon дропа и ще свърши тогава дух. Двата отбора имат Dynamite и двата отбора имат Collector. Само че имаме един в Честър, а те имат една Ems. Малече лайфа. Suckers. И пак той дай на майка един. Айде, купите. Сме били димани. Демон Стар Дроп. Нещо хубаво. Не, няма да е бай. Да, някаква тъпа плеер айкън.
Значи, 8 място заради по-бързо да видя колко ще ми даде. 12 май ще ми даде. Като гледам останалите... Да, 12 ми дава. Я някакви ивенти за такива дропове има ли? Не, няма. Все още няма. Пък въобще дали ще има, не знам. Ой, пишете ми във вашия град също вали. И в момента пък е валял. Тук вали. Леко да така, но хладничко. Изключително ми е скрива как е. Те ще забравят, че съм тук. Сигурен съм, че ще забравят. Някой по-близко да дойде. Айде. Кемпа тук, защото няма да идвате. Кемпа ви да показвате. Така ли ми благодарите, че ви кемпа? Оп, ето показвате. Айде, му тук да. Их, няма да се получи сега. Фрикил на пътиче. Един фрикил на пътиче. Може би не, и пак от лаги не. Помни лагиш като не е ще се да ми лаги, нали? Знам каква си мазна игра. На миналия път с... Спирит Лоши бях направил перфектно 15 от 15 на първо място. Ако не ми... Пишете, ако не ми вярвате, ще ви покажа доказателство, ако не ми вярвате. Ама пишете, защото сега да ви показвам, няма да има смисъл. Чакайте, имам 5000 блинк. Знаете ли, в края на видеото ще изкарчим тия 5000 блинк за някой як скин. Ако въобще намеря як скин де. Защото може да се стане само гадно по скинове. Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere. Demon Willow. Някой ще Опак сме двама двама. Очаквайте съм леко стените ли. И тя черни нашия Франк от Ейса беше там. Няма да духа хубаво, ако посилим и хване. Добре. Исках преди да оцеля, защото да дразни. Айде. Една от ще остава. И бидам добра посилна. Айде. Watch me as I move in a direction. Това е добре. Трето място сме с 6 победи, което значи като гледам 7 на 10 Demon дропа, защото аз винаги ще вземам Demon, защото по-ми харесват рewardите. Може сега да вземам един Angel, поне ще... Искам да ми се падне скина на Едгар. Мортис въобще не го играя. Сега да го намеря. Мортис трябва да се води Range... Не. Да, това е Range. Damage Dealer не е Мортис. Controller да не е. Мортис, ти къв си? Assassin е Мортис. Виждате, че си ни 3 скупи, не е толкова зле, ама не ми е любим герой, не ми е и от добрите, ама хубав ще е скина в колекцията ми, в тая колекция скинове, които имам, ама вижте Едгара. 650 купи, макснат ми е и нямам хубав скин на него. Тъй, че трябва да спечеля някак Blackbird. Не Blackbird. Какъв беше ти, бе? Как се казваше, бе?
Free Hype Dark Angel. Едгар трябва да спечеля. Нека да продължим да се помъчим да станем поне номер 2. Станем номер 2. Ще има по-голям шанс да станем и едно. Казвам, че има по-голям шанс. Не съм казал, че сигурно ще сме. Но ще има по-голям шанс. Ти ще може би пак ще отворим 20 или 17. Минимум 15 сигурно ще отворим. Пак сме двама дима на затвора. Както сме двама дима. Ела, Кенджи, няма да даваш. Ние си деми чемството все пак. I might be a joker, but I'm nobody's fool. Rip running. Какво е това? Aesthetic learnings. Какво? Run, brawl, explode. Okay, Michael. Ще се смени. Ало? Кой ти? Кой е тази армия? Suckers. Това е тази армия, която направиха. Не. The best brawlers make the best teams. От 3 от 5 сега имаме 3 от 5 минус 1. Минус 1 победа. Имаме в момента 3 от 4. Мисля, че да, 3 от 4 се казва. Мале, той е гейм, че съм сигурен, че той беше минал. Кой ще играе по дяволите с Аш? Името му звучи на Траш, което буквалният превод е буклук. Той е герой точно за какъвто е и самият герой. Франкенщайна души. Не. Две безплатни души ми дал. Трябваше по-добре да се тръпна. Кой би играл въобще с Аш? Кой въобще? Има много хора Аш, ама кой въобще би го играл? Той е нескомпетентен герой. Тогава е пълен бъв. Само бъв заслужава, не заслужава никакви нърфове, а бъфове. Даже мисля, че го бях спрели за преработка и ремонт. За което бяха спрели за бях спрели. Сега още бях все още слаб. Нещо хубаво? Не, нещо. Песен Блинк. След малко ще хабим Блинк и ти игра ми даваш още Блинк. Сериозно, много ти благодаря. Соло Showdown ще продължим с Честъра да се пробваме да направим за тя 4 победи на 30 ранг. Let's run around and do random things. Go team! You are worse than Не. Mandy. Мисля, че съм сбъркал, честно казано. Тази Пайпър беше пълен. Благодаря за безплатното хил. Не успях. И тия кутийки. Победа вече имаме, тъй че да се самоубивам или не. Не, няма да се самоубивам да вземам повече. Да вземам повече купи. Ако искам да пробвам да вдигна на 30 ранг в момента. Хил ми даде... Не ми даде хил, не. Взях се на един хубав хил. Сега хил. Добре, хил ми даде хил. We almost have it all. Вече ми е 30 ранг. Let's run around and do random things. Go team! Чакайте ми погледнах. Въобще една игра, поне за да взема един стар дроп. Имам един стак от емералди в момента. Един емералден стак.
Не от блокове, а от обикновени емералди точно. Ако може да се помисли блокове, в тази игра няма блокове от емералдите и чисто. All aboard the pain train! Woo-woo! Той реално за къв се мисли. Дай да стоп герой, къв демидж бия. Не, забравих, че тази ходи в вода. Где се разпада? Аз някой ми краде работа. Мисля, че това е една от последния смисъл на игра. Almost have it all. Малко да се сбе забавя човек, да си... Let's get out! It's time for battle! Изчак да го бия, мали, този герой не е силен въобще направо. И все пак е много усаден, понеже може да ходи и на вода, и да хвърля брестени. О, едно нещо, че това е третата версия на Мортис. Suckers. Направо... Винаги правят и същия супер сил. Просто е малко по-различно. И не са го направили този герой опят, като не знам какво. Мортис, ела тука Мортиччо. Мортиччо, ела. Ако и този герой го бях направили супер опи, като повечето герои, които пускат наскоро, шах да откача направо. Добре, трето място. Така победа. Остават си две победи, докато вземем последния Star Drop, докато купим някакъв скин с пинк. Значи, Star Drop, дай ми легенда за видеото. Ама наскоро съм отворил поне 5 легендарни Star Drop в последното време, последните месец-два и нищо не ми се пада. Това трябва да е White Angel. Follow my lead! White Angel. Suckers. Това беше някакъв White Angel. Не видях какво би било. Нека кемпинг като пълните мишки. Кемпинг. Изкемпан. Да му се получи кемпенето. Не стреляш. Не. Да не е видял. Да никой не е видял. Явно аз съм видял. Мене ще така. Я просто свърши си. Да взмахнеш. Само... Ще ме пробваш. Да нападнеш. Няма да се получи. И сега знам, че... Не, поне победа и ми става още на победа. To brawl or not to brawl? Was that a question? Последна победа ми трябва, за да вземем третия Star Drop. Се надяваме, че ще ми се падне поне... Айде! Тия Star Drop-ове... Може ми се падне... Willow скина, на Отис, някой от тези скинове, на Мортис. Друг скин хубав не се сещам да ми даде. От новите. Отварянка на тия. Се пребят на Underworld 2 или нещо подобно беше. И някой друг темов скин с кучените ми се паня, който няма ми трябва. Отровата е почнала и никога ще не е пукнал. Това се казва да играй с пълните Тимър и Прота. Защото ако играете срещу Тимъри и Прота големи, това знаете, че ви е смъртта. От има друг чесър, който се казва Санди. Като ти казва Санди, що не играеш само с Санди. Мислях си пъти. Без искам. Твърде рано беше това. Много съм прост. Не. Къш. Дай на майка. Напълно го забравих, че оня, че е там. Не. Пуснах се спида. Идем тук долу. Креса. Никой да не ми влизне.
Иначе ще откача. Добре. Този чест е бил на 30 му. Ей, бяба. Няма ми се зъбиш. Няма ми влизате петима в хора. Влезнахме точно толкова. Не баш така, но... 31 ранг, даже го направихме. И... Ако беше още блинк, направо... Нека направим това, за което може би сте тук. Не съм сигурен дали ще за това тук. Като го казах, не знам дали някой би останал само за това, ама скина търси. Това вече го има. Значи, за момента ще играем скиновете и ще казвам за кой бих искал. Кой са кандидатите. Ей, това е Bubble Trouble Amber, със сигурност е кандидат. Dragon Bell. Със сигурност си тя е кандидат. И по-големи Nightmare Нани. Don't start believing. Маликус Амбър също. Някой друг. Nightmare Sandy. Това е як скин. Може би него ще вземем за момент. Извинете. Как това е епик скин? Не разбирам. Или този млади ще взема, или Nightmare Sun. Nightmare Sun ще... Не, две Блинк. Това ще вземаме. Calm down, everyone. Equip now. И нека го видим. Значи, Сън такъв трябва да е контролър. Как ти е контролър, бе? Би трябвало да е... Значи, асасин... Не асасин. Хилър, значи. Не хилър. Бе, къде е то Санди, бе? Не асасин, не хилър. Къв... Не казвам, че малко съм сляп. Направо... Guess I have to do Значи, stuff. Nightmare Sandy. Килвам си To sleep, Legendary a chance to Kina. dream. Някакъв спрей, дадете ли ми? Имам някакъв спрей. Я да го видим, Пина. Добре си, Пина, само че... Един зъб ли има? Nap time. Не. Защото на Пина изглежда сякаш има един зъб. Не съм ли прав? Нещо друго, което може да направим, има ли? Не виждам друго, което може да направим, така че аз бях Император Кобра първи. Чао, чао и до следващия път. Адиос.